Майка му. Когато така ще почна да снимам, ти без... Ей, ми звъннаха. Ти без... Да. Добре. Добре. Ми Star Wars. Съжалявам за прекъсването от майка ми. И сега открих, че ми е много по-весело, като игра на малък екран, така че ще игра на малък екран. Ти без да говориш? Какво? Без да говориш, почвам да си. Добре. Ето всички да гледате, аз съм Дидо, нов съм, така да се каже, и това е моето ново Minecraft посредане. Не, чакай! Ей, Гошо Survival си е за мене, това си е моето заглавие. Аз съм точно Survival. Добре, точно Survival и Гошо Survival. И мен ме спавна на бая с милиони, милиарди, хиляди прасета. Мене пък ме спомня на бая с... Знаеш ли колко много? Колко? Тук виждам 3 дървета и 3 крави. Страхотно. Аз тук виждам гора с стадо прасета. Да, и така както аз го казах за вас, аз ще го кажа и за феновете на Дидо, ще снимаме тази поредица по възможност по едно и също време. Да, по възможност. Аз ще гледам да си направя къщата близо тук, къде ме спалната, ако умра, да не си да търся. Еми ти ако заспиш в къщата си, човек ще те... Аз нямам ли го... Еми, направи си. Ти си побърка, бе, брат. Не, прести си. Спалваме някъде и там си правим къщата, къде ме спалва и ако умра, все едно не съм умирал. Човек, пукни се. Пукни се. Спечелих ачивмент, отваряне на инвентар. И аз го отворих. Еми, аз видях тук, къде ще ми е къщичката. И аз събрах дърво. Ачивмент. Майко, човек, ега ти пещерата имаш, ще ми я видиш на клипа. Гледай тако. Аз ще пратя моя клип да го... също ще го... Само да те питам, как мога да ги кръщавам? Обе, човек, като тръгнеш да ги качваш клиповете, ще ти покажа. Падна ми работа. Хора, то е нов, затова да не... Ако някой го напсува, ще си има работа. Знаете ли с кого? С него. Не с мен, аз не се замесвам в конфликти. Така че... Малко къща си направим. Леле, братка, аз нямам още масово строителство, почвам къща си правим. Да бе, значи аз ще таковам. В този епизод още няма да бързам да си направя къща и ще ви питам как искате да живея в къща или... Кой ще пита, бе? Абе, ще живея както си искам, бе. Абе, древните... Аз ще питам да ми дадете идея как мога да ми се казва поредицата. Еми, не ви каза точно Survival. Как? Точно Survival. Добре. Моето пък е Гошо Survival. А той е копирач. Аз съм... Това е працето... Працето... Генка, това е працето Тошо. Това е Тошо, ако гледаш това клипче е специално за тебе. Абе, ти си голям копирач, бе. Какво копирам? Аз имам масово строителство achievement. Ха-ха. Не го ли копирам, бе? Абе, кой ще иска да те копира тебе? Ти си... Добре, много умно. Ще видиш на клипа, бат. Не ми стига такова. Нищо, ще отида за още дърво. Не ти стига за какво? Ама се оправи. Оправи се. Еми, поздравления на Лага. Поздрави Лага и го прегърни, сякаш е твое дете. Какво? Аз имам регло. Как така имаш регло, бе? Аз имам па-прасета. Аз имам прасета, ма имам и регло. Човек, трябва да направят ачивмент тук такова... Време за спане. Когато си направиш регло, трябва да има ачивмент. Време за спане. Не, трябва да има ачивмент. Готов за секс. Тихо ли? Някой не ме разбира. Копслъжа. Да, и мисля, че тази поредица ще са по-забавни и двете, защото няма да снимаме сами, ще бъдем с приятел.
Нали бе? Извинявай, какво? Бях взет да мисля как да те излъжа и да си снимам сам. Сега сериозно ли го водиш или се майтапиш? Сигурно се майтапиш. Възикам се, бе. Знам, бе. Аз не съм вчерашен, бе. Само съм вчерашен. Ти си утрешен. Как можа да ме обидиш по това? Идеално място за къща, хора. Не, нямаш представа какво значи да си утрешен, нали? Ти си утрешен. Нещо. От време на време ми лагва. Вау. Майк. Какъв ти майк те гони път тебе? Майко, хода, той е друго. То нема ли да падне? Чакай, аз тук пък си. Вече съм толкова готин човек. Да, точно така съм готин и си почнах мина. Мина, знаеш ми човек как ще нарека? Как? Троянската дупка. Аз ще я кръстя. Ти гледа ли си филма 300, бе? 300 ли? Да. Не. Това е за Троя филм, много е готин. Кръв. Ой, човек, тя... да бе, знаеш колко е готина. Готин. Кръв навсякъде има. Баси човек, една знаеш ли каква? Секси манячка. Да бе, сериозно, значи гледа са. Отрезата главата на един. Да, главата му отряза. И след това е целуна. Целуна му устата на отрязана глава. Я, какво твърде бях взет да ти игнорирам? Гледай го къва, бе. Виж му каза да това паряк тук, какво ще игнорира, бе. Къде? Не си мога нали те чувам какво говориш. Ти си паряк. А ти си гъс. А ти ще спреш да псуваш, защото имаме фенове. Малко фенове и не искам да ги пропъждаш. Кой ли ми е фен? Да видим кой първи ще събере фенове. Човек, казах, че няма да се създавам. Знам това. Но на мен нещо ми лагва. Майко, нещо от... Ние с него снимаме приятелство, сега не почвате да ни казвате кога ще се състезавате, кога ще правите някакви неща. Няма да се състезаваме, бе. Нали? Да. Момче. Момче. Не, а знаете ли аз как ще живея? Как ще живеем? Без къща. Сеща се като това, дето аз го започнах, бе, човек. Да, там къде в ония сервер го почна, обаче аз направих къща. Да, бе, значи... Бе, хората да сещат как. Казвам ти, аз ако нямам врата в някоя къща и имам чувство, че в реалния живот ми става студено. И затова правя къщи и врати. И затова винаги настоявам да съм с къща, защото в реалния живот ще ми става студено. Ти си... Да знаете, ако спра да снимам ще е без да искам, без да ли да кажа чао. 2 кравички. О, тук има цели 2 крави. Сега ще има... 2 кравички, хейки 2, те се ебат най-добре. Гледай го, бе! Какво? Абе, отрай се, бе! Чакай, тук се опитвам да бутам 2 крави в една дупка. Това прозвуча много грешно. 2 крави в една дупка. Е това като 2 хуя в една. Чакай, бе, тук кравата ми се побърка. Чакай, бейбе. Бейбе, хайде. Хайде, бе. Гледай я, бе. Айде пък крава така. Човек, тук има много нещастни крави, бе. О, че аз умирам от глад. Храна за просека. От тук нататък ще се казвам просек. Да, не види къде са просек, бе. Що? Во, ха-ха. Всичко любопитно. Айде, бе. Така, 2 крави вече имам. О, не ги карай на сила да... Човек, няма, аз не съм такъв. Да, човек, да, хора, ще живея без покрив. Най-много. Сериозно, да живее ли без покрив? Това обаче ще ми се свърши дървото. Не знам. Трябва да направи ативмент за врата. Време за... Не знам за какво. Време за затваряне. Да, хората
така